Здравейте! В това видео ще ви покажа как да формирате и да отгледате лоза с два или с повече сорта грозде. В канала ми имам плейлист с видеа, в които демонстрирам различни техники за присаждане на лоза, които съм снимал точно на тези лози, на които днес ще ви демонстрирам как ги формирам при следващата година след самото присаждане. За да направя тази лоза с два сорта грозде, ще използвам този едногодишен литораст, покарал от калема, който присадих през миналата година. Махам си единия кордон. Лозата беше на двустранен кордон. Махам и стари и другия кордон. Ето от тук, това чепче, което е било на две очи, ще си направя едно гьо. Привързвам го за първия тел. И от горния филис си оставям чеп на две очи. Присъденото си го привързвам към тила. Привързвам си го и него към тила. И ето е лозичката, присадена миналото лято, като не е имало година, в която не е плододавала. По принцип, когато се присажда, режем старата лоза, за да може всичката сила да отива в калема. Но аз ви показах, че може и да я запазим старата лоза предната година, тя да плододава. Привързваме филището, то да се развива. И чак на следващата година махаме единия кордон, оставяме си присъдената пръчка и може, ако искаме, оставяме лозата с два сорта. Ако не, след като вече ни се е развила тая пръчка, до година махаме от тук и този кордон, от някоя от тези пъпки си пускаме и насам един нов кордон. Дали ще е двустранен кордон, дали ще е гьо, всеки сам решава. Ако ви харесват видеята ми, може да ми подкрепите, като се абонирате за канала ми. Още на втората година след присаждането, лозата, която присадих, е цялата в риса. То може да се види. Ето го е мястото на присаждане. Ето е старата лоза, която оставих. Сега в момента лозата ми е от два сорта грозди. Към края на видеото ще видите вече, когато гроздето е озряло. Следващата година, ако реша, тази пръчка мога да я повия в дясно по първия тел. Да махна вече старата лоза. Е до тук. И вече имаме една нова лоза, като не сме губили година или две, през които местото ни е стояло празно. А ето и как изглежда лозата в края на лятото, която направих с два сорта грозде. Единия кордон е с каберне фран. А старата лоза с мускато тунел. Лозата я присадих по метода черно на зелено. А тук имам една асма с сорт Молдова, която преди две години на един от филизите, които бяха покарали от стъблото,
присадих мускат от тунел. Ето го. И ето го и мускатчето. Ето го муската. Тази година направих още две присадки. Това е юниблан по метода зелено на зелено. А това е сорта велика по метода черно на зелено. Все още не съм махнал и привръзката. Време е да го направя. Какво хубаво страстване има. И сега тази ясма ми е вече с 4 сорта грозде. От това не трябва да ви спира. Вие може да направите с колкото желаете. Разгледайте видеята, в които показвам различните техники на присаждане и изберете най-подходящата за вас. Имам доста въпроси от хора, които питат може ли да се присъди на една лоза бяло и черно грозде. Ето го и отговора на въпроса. Може не само бяло и черно грозде, но може и половината лоза да бъде винен сорт грозде, а половината лоза да бъде десертен. Ето я и съседната лоза. Каберне Фран. И другата е половина мускат от тунел. Ето и две асми. Флайм Сидълс и Афродита. Булгар и Ризамат. Не забравяйте да разгледате и другите ми видеа в канала. До скоро!